Ден в гаража пореден. Колата е дигната от едната страна с два клика и ни стойчици подложени. Днеска се мъчиме да монтираме тази ламда сонда. За да гледаме какво става с смесите. При последното каране колата не вървеше както трябва и изгори повече гориво, което означава, че най-вероятно работи богато. С тази сонда ще разберем дали е така и ако е така, трябва да се обучава компютъра наново. Просто да разберем дали трябва или не. Днеска монтираме тази шитня. Отдолу съм развил вече тапата на генерацията, която я има. Там е бънга. И сега трябва да завия тази сонда, да я прекарам през купето и да започне шофьорската седалка. Най-вероятно ще трябва да сваля цялата седалка. Уредът е монтиран. Трябва просто да се навържат кабеляците и да видим какво става. Сондата е монтирана вече отдолу в генерацията и кабеляка е прекаран в купето. Сега остава това нещо да се прибере през централната конзола и да стигне до уреда там горе, което вече е по-лесната част от цялата работа. Седалката е напълно изкарана, защото ще я сменим с ОМП, което има FIA хомологация, а другата евентуално ще отиде за пасажирска на място на заводската. Кога и как ще се случи това обаче не е ясно, защото не е толкова належащо. Сега да завършваме тук кабелите и слагаме другата седалка, да видим как ще застане и да може колата да се движи. ОМП-то вече е тестово монтирано в колата. Има нужда от малко донастройване, защото цялата залка трябва да влезе леко по-навътре. Ето тук има доста място. А пък тук на практика ще опре, ако се сладне още малко назад. Цялата трябва да излезе, да се мръдне малко настрани от шината, която е тук. Има възможност за мърдане. Дупките са овални. И след това се вкара и да се домонтира пак. Доста по-удобна е от предишната седалка и позицията като цяло ми харесва доста повече. Но трябва да излезе пак, да се донамести и следва финален монтаж. Ламда сондата вече е монтирана напълно, кабелите са прикарани, самия сензор е свързан и успях да направя малко каране с нея. Оказва се, че колата наистина не е с правилни смеси, но докато аз си мислех, че тя е богата и не върви добре, се оказва всъщност, че беднее и дърпа аванс, което е по-лошия вариант. Разсетнах екуто, за да се обучи наново и в момента при пълен товар дава смеси от около 12,5-13, което е вече в нормални граници и е окей. Така, през следващото каране ще видим всъщност дали колата вече се държи нормално, защото последния път изобщо не ми хареса как върви. И така, поне вече може да следим дали нещо не е както трябва и при нужда се ресетва екуто и да обучаваме наново. Защото до момента се караше насляпо и както видяхме не беше окей. Заиграх малко с коланите днес, правих един тестов монтаж. Тук сега какво се получава? Колана е сложен тестово на седалката, прекаран както трябва. Монтажа от тази страна на оригиналното място, където е заводския колан, което е добре. Отзад е хваната за оригиналните места, където са заводските колани на двете места. Тук сме хванали ухото. Като единственият проблем се получава ето тук от тази страна. Като идеята е този болт да дойде също на оригиналното място, къде се захваща ОМ колана. Само че това ухо и този болт са прекалено големи в момента и не пасват. Ще трябва да се намери някакъв по-къс болт,
или такъв с една идея по-малко ухо. Болта може да се среже в крайна сметка, но този в момента както е не пасва. Иначе в общи линии монтажа се получава горе-долу добре. Сега коланите в крайна сметка ще висят леко надолу. Няма да е така както пише в дебелите книги да са минимум 10 градуса наклон, ама в крайна сметка не караме рали да се движим с 200 км в час. Парзаляме настрани с 560-70, няма. А и повечето, които ползват такива колани по нашите черни, са монтирани по абсолютно същия начин. Сразах единия болт, който беше малко по-дълъг за тука. Съответно в момента се събира. Хвана се достатъчно точно резбата. Опира малко в мукета, но самия мукет може да се натиска леко към тунела. Така че, тук се вижда ухото. Трябва съвсем мъничко още да мине седалката. На практика, като се натисне, успява да влезе навътре. Та ще пробвам това да е финалния монтаж от тази страна. Като тук всичко минава на милимунди на практика. Но в крайна сметка се събира. Слайдера работи. Ще може да се захване тук и другия колан. И остава реално само последната точка, която е за между краката. Там на самата шина има дупка направена за монтаж. Така че сега се местиме отпред и слагаме последния болт. Ето го и последното ухо, монтирано на място, което се е отредено на самата планка, което е за монтажа на седалката. И в общи линии с това коланите трябва да са завършени. Сега колана ми е 6 точков, а тук шината е замислена за 5 точков. Ама мисля, че просто двата лъча между краката ще ги хвана на едно и също място. В крайна сметка ще работи като 5 точков. Но това би трябвало да е окей. Трябва да дозатегна в момента седалката, защото цялата е плаваща, за да мога да бъркам отдолу. 4 болта към пода и тук сме готови. Така, дойде ред да сменим свещите. Тук схемата е лесна. Развиват се бобинките една по една. Махаме старата свещ, слагаме новата. Новата свещ е Denso K22. В момента съм с K20, които са водят OM или сток параметри. Тези са K22, които казват, че са малко по-подходящи за турбо. Така че минаваме на тях. Другото, което е, това е Boost контролера GFB ръчен, който ще влезе някъде. Е тук от тази страна преди гейта. Ще видим точно къде. Ще влизаш в кадър ли? Не, излизам в кадър. Свещите са вънка. Две от тях плуваха в масло. Гарнитурата е сменена, ама файда от това. Новите са вътре. Сега ще пробваме да запалим да видим, че как трябва. И отиваме към Boost контролера. Така, апдейт по Boost контролера. Какво имаме тук? Дръпнем една лампа. Сега, направил съм една планчица. Ето тук да се хваща. И ето как е монтиран Boost контролера. Може лесно да се регулира, не пречи на нищо. И маркуча, който имаме до момента тук, ще се откачи. Ще закачи от тази страна и целият прекаран е отзад по фаервола. Идва тук до тази страна, до Boost контролера. Ще трябва да се издърпа леко насам и да се свърже ето към това нипелче тук, което съм пробил тръбата. Резбовах, навих го и накрая силиконизирах, защото текущия ми референс, който взимам, е след дросела. А в момента с този Boost контролер на практика ние правим вакуум лик. И в мануалчето му пише, че референсът трябва да е преди дросела. Та по тази причина, тук съм направил тази шашма. Ще прекараме маркуча да дойде най-вероятно от тази страна на дросела. Ето тук така да мине, да е по-близо към нипелчето. И ще пуснем ново парченце маркуч от тази страна до Boost контролера.
за да не режем този, понеже дължината ще ни трябва там. И там насетне, тук ще трябва да се направи ново маркуче, което няма тетка, защото махаме в момента референса, който взимаме от там. И всички останали силикони, които в момента са разхлабени, трябва да се достигнат. Тук са двете скоби от единия, тук е скобата от другия. И с това буст контрола би трябвало да приключи. И след това ще трябва да почнем да си играем малко по малко. Да дигаме буста, за да не предобрем. И така. Действаме по завършването на всичките дреболии. Монтажа на буст контроля на практика е приключен. Тук съм пуснал новото маркуче, което е хванато от контролерчето към гейта. Стария маркуч се издърпа по фаервола. Тук е вързан под силикона и на нипълчето тук, което е новото. Тук се махна едното съединение и се пусна нов маркуч, което почисти малко нещата. Силиконите са вързани и като цяло с това приключваме монтажа тук. Остава сега това нещо да се донастрои. В момента е в максимално затворена позиция. Демек не изпуска към атмосферата и колата би трябвало да върви с същото налягане като до момента или една идея по-ниско. И ще се пробва вече в движение, като настройката препоръчителна е по 2 оборота в началото, като почнем да достигаме Target Boost вече по един и накрая по половин оборот. Та ще видим на колко ще надува сега, 2 оборота колко ще променят нещата и ще се нагласи като гониме около 0,7 бара. Да видим дали ще има гориво, ламда сондата ще се казва и така. Котора. I'm in the whip with authority, looking like Skybree, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartiers, and the deserve it. Put in work for the money, she earn it. Give me top every night, lip service, never gotta block these, she worth it.